мен Абритоса е като едно тамагочи. Забавляваш се с него, обичаш се го, но трябва и да се грижиш. За мен Абритес е една цяла вселена, която трябваше да изпълним за съдържание. Най-трудното беше да спечелим доверието на клиентите. Абритес е мястото, на което съм хвърлил пъпа на сина ми. За мен Абритес е страст да постигне невъзможно. Какво е Абритес за мен? Абритес за мен е свобода. Свободата да работя в среда, която харесвам. Абритес за мен е неограничени възможности. Иновации и бъдеще. За мен Абритес е потенциал. За мен Абритес е предизвикателно пътешествие с не много ясна посока винаги, но с ясна цел. За мен Абритес е място, където срещнах уважение, подкрепа и доверие. И вече почти 10 години работя с удоволствие и чувствам, че приносът ми има смисъл и помага компанията да расте. Благодаря Иво, благодаря ви колеги. За мен Абритес е вдъхновение. За мен Абритес е движеща сила за върхови постижения. За мен Абритес е място, където смесвам професионалното развитие с приятното. За мен Абритес е мотивация за развитие. Абритес за мен е семейство, страст, мотивация, една мисия към успеха. Абритес е любов. Любов към това, което правим. За мен Абритес е част от моя живот. Абритес е предизвикателство, успех. Аз съм част от Абритес. Абритес е емоция и вдъхновение. Голям екип от страхотни специалисти и уникално място за развитие. Иновация, прогрес и развитие. Мястото, на което невъзможното става възможно. За мен Абритес е един първокласен и много добре стикован отбор. За мен Абритес е място, където реализирам способностите си. За мен Абритес е цел, което споделям. За мен Абритес е място, където развивам уменията си в динамична среда. Абритес е едно приключение. Едновременно и предизвикателно, и вълнуващо, и отговорно, и забавно доста. За мен е удоволствие да работя в Абритес и да съм част от този екип толкова дълги години. За мен Абритес е мястото, което изпълва със смисъл работната част от моето ежедневие. Абритес в подножието на Витоша стои, тук весело минават нашите дни. С колеги готини и добри, работата успешно винаги върви. Дори когато колите убиваме уви, смеха пресълзи отново пак кънти. Абритес, това си ти, фирма на сбъднати мечти. За мен Абритес е принадлежност и усещане за смисъл. За мен Абритес е възможност за развитие. Абритес за мен е място, където научих изключително много и всеки ден се сблъсквам с проблеми, които изискват да науча все повече и повече. Една сбъдната мечта. За мен Абритес е място, което ми позволява да се развивам като човек, докато правя това, което обичам. Тук идеите стават реалност. За мен Абритес е като семейство, където ежедневните задачи и предизвикателства се решават в духа на дискусията. Но е и като университет, където можеш да приложиш всичко това, което си научил до момента, но и да научиш нови неща, които да приложиш в последствие. За мен Абритес са хората, разбира се, продукта, възможностите и не на последно място свободата. Доверие. За мен Абритес е мястото, където намерих мотивираща среда за развитие, силен екип и много приятели. Гордея се, че заедно градим култура, в която да се развиваме и постигаме повече. За мен Абритес е приятелства, предизвикателства и развитие. Абритес за мен е привилегия. Привилегията да съм свързан с автомобилните технологии, привилегията да работя в екип от изключителни професионалисти и не на последно място привилегията да научавам нови неща, да се развивам и да бъда себе си.
Въпросът, който ми задавате, какво е Абритес за мен? Този въпрос съм задавала сама за себе си много пъти през годините и вече 13 години. Този отговор е кратък и е само от 3 букви. ДОН. Абритес е причината да се прибера в България завинаги. Абритес за мен това е обучение, сътрудничество, иновации и една безкрайна авантюра, която продължава вече 13 години. Благодаря, Иво. Абритес е мястото, където всеки ден успяваме да превърнем невъзможното в реалност. Pour moi, Abritez, c'est la fierté de contribuer à une expertise reconnue, de transformer la technologie en possibilité. Joyeux anniversaire, Abritez! For me, Abritez is like a school because I'm learning so much. Abritez c'est super. Abritez per me è identità, riconoscimento, sfida, crescita, riscatto. Abritez per me è una grande squadra e sono felice di farne parte. Abritez number one. Abritez per me è una nuova opportunità. Abritez per me è la mia seconda casa. Per me Abritez è una crescita personale continua.